В рамките на българското европредседателство се проведе среща на високо ниво на министрите на туризма на страните членки на Европейския съюз. Вашето председателство е действително успешно, защото поставя туризма като един от своите основни приоритети. Голям брой министри присъстват на това събитие. Присъстваха също така и представители на Европарламента, представители на световните туристически организации и най-доброто е, че имаше много представители от българския туристически бранш. Вицепремиерът Валери Симеонов приветства европейските си колеги с ресор туризъм и очерта основните цели, които трябва да се преследват. Пред камерата на телевизия СКАТ той припомни и постиженията до сега в областта на туризма. За мен беше интересно това, че във всички изказвания се подчертаваше липсата на туристически кадри, което показва колко е важен въпросът за обезпечаването на туризма с кадри от трети държави. Това, което ние правим от самото начало на мандата, това потвърждава нашата вярна политика за отваряне на българския работен пазар към нашите сънародници, основно от края на Молдова, където имам няколко стотин хиляди българи. Знаете, че сега предстои гледането и на промените в Закона за трудовата миграция и мобилност в парламента, за да се облекчат условията за получаване на синя карта. Но знаете също така, че открихме самолетна линия, която ежеседмично по два пъти осъществява връзка между София и Одеса, където е Одеса е центъра на най-голямата българска общност. Участие в срещата, посветена на туризма и икономическия растеж, взе и еврокомисаря в областта на вътрешния пазар, индустрията, предприемачеството и малките и средни предприятия Елжбета Биенковска, която също подчерта необходимостта от развитие на транспорта във връзка с привличането на туристи. Един въпрос, който се обсъжда много, е транспорт. Без транспорт, без летища, без инфраструктура не можем да привличаме и да посрещаме повече туристи в страната. Апелираме към държавите членки потенциала на отрасъла да бъде обсъждан, за да може той да бъде финансиран по линия на следващата многогодишна финансова рамка. По време на дискусията на високо равнище, вицепремиерът Валери Симеонов подчерта и нуждата да се търси туристически пазар в Индия, Индонезия, Япония и Китай, както и в страните от Южна Америка, за да се разшири присъствието им в Европа с цел повече приходи и съответно повече оборот и работни места. Разширяването на пазара обаче трябва да бъде съпътствано от необходимите мерки за сигурност. В моето изказване всъщност аз го поставих на първо място този тежък проблем, който трябва да бъде решен. Трябва да се търси баланса между сигурността и по-големият туристически поток. Защото когато се отваряш към държави, към трети държави, от гледна точка на туристи, по увеличаване броя на туристи, винаги има риск под терористични действия. По време на конференцията в Националния дворец на културата, участниците обсъдиха и развитието на споделената икономика, както и общите перспективи на Европейския съюз, свързани с туризма.